макар и да не записа суха мрежа в своя матч. Анатолий Господинов с своите 7 спасявания застава тук на първо място. Ще видим след малко и таблицата. Но, Сашо, Анатолий Господинов, знаем и неговото минало в ЦСКА. Дали пък това не беше една от причините той да иска допълнително да се докаже в този матч? Винаги, когато играеш срещу бивш твой отбор, така има един по-голям заряд в играчите. Нормално е, че искат да се докажат с идеята, аз бях там, не бях достатъчно оценен, сега ще им покажа, че заслужавам, нали, заслужавах да бъда част от този отбор или да се бъде отнесено с мен по по-добър начин. Нормално е да го има това нещо, но истината е, че той е добър вратар. Съответно, аз не съм учуден от това, че той направи тези спасявания, че помогна на отбора си да победи ЦСКА. Ако трябва да бъда честен, бях изненадан. Самата статистика е изненадваща, нали, за 7 спасявания, защото така, гледайки матча, нали, ЦСКА не създаваха кой знае колко в атака, но пък така, гледайки от чисто статистическа гледна точка, наистина поздравления за него и се вижда, особено и от тези кадри, които гледаме в момента, че той наистина помогна доста на своя отбор. Така, можеше победата, може би изглеждаше лесна, но със сигурност той помогна доста за нея. В момента наблюдаваме и може би неговото най-добро спасяване в матча. То попада сред нашите 3 предложения. Спасяване на кръга, но ще го разглеждаме по-детално в следващите минути, когато дойде и тази част от предаването. Друго за Анатолий Господинов, което иска да те попитам. Той сега е на 30 години, вече има и достатъчно опит. Това може ли да кажем, че е една златна възраст за вратаря? Ами да, като цяло за футболистите, за полевите футболисти казват, че перфектният период е между 27 и 30, но за вратарите, разбира се, една идея малко повече, може би между 30-33, може да кажем, че пък е тяхната златна възраст. Така че той в момента може би се намира в пика на своята кариера. Да му пожелаваме да е здрав най-вече, защото с подобен тип спасявания, които видяхме, както това, което ще бъде, може би едно от най-добрите спасявания на кръга, може да помогне много на Нарда. А защо не да го видим за в бъдеще в националния отбор на България, ако продължава с тези изяви? Поне сме сигурни, че Илян Илиев наистина вика играчите, които са в най-добра форма, не го интересуват толкова имена. Така че аз съм сигурен, че ако той продължава с подобни тип спасявания и като брой, и като качество, може да го видим и с националната фанелка. На мен при Анатолий Господин винаги ми е харесвало това, че той има и лидерски качества. Когато си на терена в близо до него, това също се усеща. Продължаваме надолу в таблицата. Федерико Бариос е на второ място. Той направи 3 спасявания, 4 пресечени центрирания. Запази също така и суха мрежа. Петър Маринов е на трето място. Той с 2 спасявания, но цели 5 пресечени центрирания. А топ-5 допълват Светослав Вуцов и Пламен Андреев, който пък скоро може да смени своята клубна принадлежност, но това е една съвсем друга тема. И сега, уважаеми зрители, време е да видим и кои са трите